съм Асен и днес, както сте разбрали от заглавието и както виждате в момента, ще играем Call of Duty Black Ops 3 и реши да играя на нея малко, защото тая игра горе-долу умря. Дай да не кажа, въобще никой не я играе. Искам малко да я завърна, а иначе да ви благодаря страшно много за 350 абоната вече. Наистина съм ви много благодарен. Даже не разбрах как стана това. От нищо, от 200 абоната е така, извиняш 350 вече. И 150 абоната повече. Според мен от катеричоците на... Как се казваше, връзката прекъсна, защото там много хора отдолу писаха хубави коментари. Но се надявам и самия ми канал да ви е интересен, не само да го гледате, да си кажете, то качва някакви катричоци. Аз просто разнообразно качвам и съжалявам, че не мога да качвам толкова, но мен ми остава страшно малко време за игра, защото сега ще си кажете, че съм някакъв хиперсмотан, като ви кажа, ама... Какво беше това? Сякаш съм пети клас и има много повече домашни от преди, както съм бил. И ми остава много малко време за игра. Иди ме хейтете, ако сте по-големи да ми казвате, че пети клас е хипер лесен. Така, то ми е лесно, просто имаме много домашни. Но иначе да оставим тая тема. И да, на различни неща ще качвам. На Call of Duty може би ще има така събота, неделя. Защо се самоубих по този начин? На Fortnite може би ще има и на GTA. GTA не знам, но на Fortnite може би ще има най-често видеа. Починах някаква поредица сред Dead Redemption, но едва ли ще я довърша. Но какво беше това? То ми направи някакво жит. Ага, направи това, аз не знам. Не, тия просто си базикат с мен. А това е мини! Това съм аз. Добре, брат, че обясниме това. На колко остава, бе? Това е мини, просто ми лазят по ногите. Да, иначе Call of Duty може би ще почне някаква поредица. Къде са телепорти? What? А толкова го мраза той, а? Как го правя това? Аз съм забравял как се играе тая игра. Значи... Може и ти оръжие с похоби, моето... Аз постоянно съм... Ах, да ти... Тия мини... Откъде ги имате, бе, брат? Не, ти оръжие с похоби в следващата игра. Задължително. И със задължително. Тая игра, между другото, съм я играл, нали, преди. Бързо. Ей, не можах да си го взема. Играл съм я преди и
Бая далеч съм стигал на синглплеер отговора и доста далеч съм стигал. О, да. Доста далеч съм стигал. И накрая то се оказа, ето се оказа с един робот, който има, то не знам как да го обясня, като все помеш на копче и ти се показваха едни като специални сили такива, както са в Brawl Stars, не я играя, въобще не знам как се казва, ама онова Star Power, какво му виках там. И първи ми ти умра. Това какво има? Супер. Да, специални сили. Мри. Къде си, брат? Не, аз просто знам хора, слаб съм. Какво хубаво оръжие си намерих точно като ме убих. Кеф от всекъде. Хай са. Jump up super high. High up in the sky. Човек, просто това е... Все супер яко. Какво е това? Ай! Аз забравих, че има такива. Това в синглплеера само съм виждал. И да, да ви кажа, до синглплеера беше хипер яко всичко. Она мисля, събота трябваше да си запазиш една специална сила, която аз не я запазих, защото не знаех, че за напред ще има такива клипчета. А гледах общо взето в това. А, добре, че има такива дронове. Гледах най-вече в YouTube мисията, как да ги минавам. Чекай. Let's go. Да, зареждам. Там... Само, че... Да. Сериозно. Добре, явно няма да е това. They find match, search and destroy. Да, това е яко. Окей. Ще изиграя тая игра и ще свършвам с клипа. Между другото в момента е 9:40. Игра наистина е яка. Само където съм забрал много неща.
например, как да се сменям скинове, то все задължително. Айде след това. Добре, хора, това ще бъде от този клип, надявам се да ви е харесва, не беше много да я включа в клип. И да, благодаря, че гледахте. Ако ви е харесал клипа, дайте лайк, ако не ви е харесал пак. Абонирайте се, ако още не сте. И до другия път. Чао!